Моето предаване Да. януари, 8 януари, понеже днеска е първото ни предаване за тази година, затова горе-долу днеска като празнуване стана, прави 6 години. Отделно, не съм знаела. февруари телевизията прави 34 години. Февруари месец. Някаква такава песен за рожден ден, мислиш ли, можеш ли да направиш? Мислиш ли си? Да. Честит рожден ден на теб, виж кой честит рожден ден на теб, честит рожден ден, мила телевизия, честит рожден ден на теб. Благодаря ти, много ти благодаря. Това тук малко импровизирахме, не беше по сценарий. Благодаря ти, много готино се получи. Значи, мога да те поканим на нашите празненства да ни пееш. А ти извън тази музика, която правиш, каква музика слушаш? Нали, твоята си музика е ясно, нещо друго. Как разпускаш, как релаксираш? Понякога слушам малко рок, по-български песни. Брат ми там, с китарата, обожава рока. Аз съм малко по-популярните поп-английски, български. И така с него разпускаме. Той свири на китарата, аз на пианото. Чудесно. Супер е. В социалните мрежи как е положението там? Активен ли си? Да, аз съм активна в социалните мрежи. Нали съм все пак по-модерен така. Така е, да. Там Фейсбук, Инстаграм. Тиктоци. Правиш ли тиктоци? Тиктоци не се занимавам много. Инстаграм и Фейсбук? Да. Добре. И Ютуб. И Ютуб. Там е важен. Там трябва да... Да, там е... Как е твоя Ютуб канал? Как се казва да те следва да гледа твоите песни там? Никълас Макдоналд и на английски или на български Никълас Макдоналд. Чудесно. Значи, може да го последвате там, да гледате всичко интересно, нови песни, да слушат. Искам също така да спомена и моят вокален педагог Зора Колева и учителката ми по пиано госпожа Виктория Цуцова. Те са ми помогнали много за развитието ми и на пианото, и на пеенето. Супер е! Благодаря ти, че ни гостува. Много интересна личност си. Пожелавам ти успех и надявам се по-нататък пак да се виждаме с тебе. Аз благодаря за възможността да съм във вашата телевизия. И за тази импровизация, която направи с пожеланията за рождения ни ден. За следващия път ще знам. Ще се радвам. Нищо пак така стана по-готино, непринудено и по-естествено да видят хората, че и на живо плееш, не на плейбек. Ти какво ще кажеш за плейбека и да приключваме наистина? За плейбека не го предпочитам. Не ти харесва. Защото обичам така да импровизирам. Как се казва? Така трябва да е, да наживо да се пее, друго си е живото. Плейбеците не са твоето. Не. Уважаеми зрители, това беше Никълас, много млад и талантлив певец. Следвайте го в социалните мрежи, да следите всичко интересно с него. Това беше Часът на Марио. Аз съм Марио Ангелов. Усмихвайте се повече, напълно безплатно е и подмадява. Чао! С песен да спаси света, звучи по тясните звезди, грей във всяка тъмнина, като любов в сърдечни очи. Щом гласовете ни се смеят, светът за миг ще се изпее. Мелодията е нашия сон. В нея